Процесът по гласуване започва с предоставяне на лична карта на комисията. Членовете на СИК проверяват данните без да ги диктуват на глас. Личната карта остава в комисията до приключване на гласуването и подписване в избирателния списък. Член на комисията откъсва бюлетина от кочана, прегъва я 2 пъти, без да закрива номерацията. Поставя първия печат на комисията. След направения избор гражданинът връща бюлетината. Член на СИК сверява номера на бюлетината, откъсва го и го поставя в кутията за отрязъци. След това слага втори печат и предава бюлетината на гласоподавателя, който я пуска в избирателната кутия. Подписва се в избирателния списък и едва след това му се връща личната карта. Настоящите обучителни клипове имат информационна цел и не отменят нуждата от обстойно запознаване с методическите указания на ЦИК.